Каква е разликата между страх и тревожност? Продуктивен ли е страха? Страхът майка на спокойствието и коража ли е? Днес заедно с Стоян Ставро и Валентин Калинов, двойна доза философии, ще говорим за страха и мястото му в света ни. Приятно гледане! Повече от век Темпест Маунтин беше убител на дебнещия страх. Дебнещият страх се бе загнездил в мрачното и изоставено имение на рода Мартенс, разположено на хребета на Темпест Маунтин. Възвишението дължеше името си на грамотевичните бури, които често бушуваха над него. Вече над 100 години за този старинен дом, заобиколен от вековни дремещи гори, се разказваха невероятни ужасяващи истории, в които се мълвеше за чудовищна, безшумно прокрадваща се смърт. С настъпването на лятото тя напускала пределите на имението и започвала да броди из околността. Местните жители шушукаха за някакъв демон, който след смрачаване нападал хората, проявили достатъчно неблагоразумие да кръстосват тези краища пешком. На сутринта намирали тленните им останки, обезобразени, разчленени и оглозгани, а не рядко от злочестите клетници оставали само кървави следи, водещи към прокълнатата къща. Според някои, светкавиците призовавали дебнещия страх да напуска убежището си, а според други, грамотевичният тътен бил неговият глас. Майко! Къде попадна? Не знам, Валя, толкова бързо се смени настроението на тая маса. Между другото, до сега говорихме за доста по-ведри неща. Как успя влезеш в характер толкова бързо? Ами, разбира се, виновен е Лъвкрафт, прочутия Хауърд Филипс Лъвкрафт, нашия пътеводител и гид в областта на страха и в царството пътечките на страха. За които надявам се пътечки и царство на страха днес да си говорим повече, но заслугата е изцяло негова. Бе, преди да продължаваме да обикараме тия пътечки и да влизаме в любимата тема на Стоян Ставро, без която няма как да имаме епизод, а именно дефиницията на страха, преди това искам да ви питам един въпрос. Кога е последния път, когато наистина сте изпитвали страх? Ма как си трябва страх? Кът те видях тая вечер. Преди малко, когато, нали ви казах, че си загубих едно нещо, няма значение кое е в метрото, и в момента, в който осъзнах, че всъщност това го няма в джоба ми, нали, според мен изпитах точно този страх, но той е под формата на паника. Тоест, не е някакъв страх, който можеш да организирам нещо, или страх, че съм изгубил нещо безвъзвратно. Между другото, това е кастрационен страх. Забележете какво казва Стоян. Нещо го няма в джоба ми, джоба до крачола, нещо липсва там отдолу. Това е кастрационен страх. А и онова, което му е било в джоба, то, разбира се, е фаличен обект. Той е символ на престиж, на мъжество, на всякакви такива много важни символични неща. Как успя да го закараш отново там? Кастрация, а кастрацията е изключителен извор на страх. Тебе последно, когато беше страх? За нещо реално, мисля, наистина да го изпитваш тип, нали сеща се, да ти подскочи душичката, да искаш да избягаш. Не мога да си спомня точно, но снощи сънувах един сън, който беше свързан с някакви болести и смърт, разбира се. Интересното обаче беше, че сутринта, когато се събудих, не бях оплашен, но бях определено обезпокоен, така да се каже. И може би това е нещо, за което си струва да поговорим, за боязън, страх и така нататък. Но във всеки случай не ми се случва чак толкова рядко да се страхувам. При мен е пиво последния път... Мисля, че беше миналата година, където... нещо, аз не бих казал, че... Аз малко си категоризирам по по-различен начин, което сигурно ще го изговорим и сега, но този тип страх, където аз асоциирам раун с страх, а не с уплах или с тревожност или с серията други неща, които може да вкараме в този набор от там дефиниции на страха. Нали, истинския страх, където нали, буквално тук не съм в безопасност. Нали, тук нещо нали, става, което аз не трябва да участвам в него и трябва да бягам. Нали, това усещане последно миналата година ми се случи. Мисля, и, по какъв повод? Ходя улица, съответно супер тъмно. Има хора, които са някъде към късно вечерта, наклонна черта сутринта, някъде към 3 сутринта. Има хора, които правят там някакви неща. Не съм наясно.
не е нещо, което, нали, има някаква индикация, не че виждам оръжие или нещо подобно и така нататък, но просто то идва в тебе. Просто... Че могат да направят нещо. Да, буквално страх за физическата ти, нали, цялост. Нали. И съответно стоиш и буквално те изпълва целият този страх и, нали, абсолютно животинско. В смисъл, настръхва ти ръката. И съответно аз пивам в този случай... Нали, като добър рационален, нали, човек, опитвам да го рационализирам цялото нещо. И съответно казвам, не, мисъл, това, че мен ме е страх, това значи, че има от какво да ме е страх. И рационализирайки го, нали, просто минах и си ги подминах хората. Нали, в този случай абсолютно нищо не се случи. Нали, абсолютно питам на ситуация. Нали, не е било... Колко ти се дигна пулса? Нямам идея, обаче си беше много... Чу си сърцето. Ми, буквално направо си беше нещо, което промени фундаментално обстановката, нали, около мен. Нали, знаеш, нали, изключих си слушалките, знаеш, почвах да внимавам много рязко в нещата, които се случват около мен. Пренастрой се на друго равнище на съществуване. Вижте, що ви питам. Нали, прямо подозирам, че е това, което аз сега цитирах, защото ти имаш, нали, оплашваш се за нещо, нали, смисъл, имал си притеснение, прямо той е имал уплах от сън и така нататък. Дебе, той е сериозно нещо, но е по различен начин сериозно нещо. Нали, смисъл, човека, който, нали, евентуално може ти откраднал портфела, нали, не идва да дойде сега да те донаръга. Нали, смисъл, друг тип страх е това нещо. Нали, по същия начин, нали, страха от нещо по-абстрактно е малко по-различен от този страх, който прямо описвам в момента. И начинът, по който боравиме с страха от този тип, на мен ми е много интересен, защото това нещо го говорих с приятели при някакво количество месеци. И точно си говорихме, нали, кой съответно, кога последно имал този тип страх, конкретно този тип страх. За живота имаш предвид. Да, буквално за това, че нещо ще се случи. Нали, като смисъл, отидеш да пътуваш с самолет, според мен доста хора го изживят. Аз не съм пътувал отдавна с самолет, но имам много силен, много силен страх от летене с самолет. А също ли, защото последно на мен ми беше притеснено от летене при едно, да знам, 15-тина години последно. Но е по-различно усещането, да, в смисъл, не е точно същото. В смисъл, имаш го и е тази тревожност, ама не е такова непосредствено. Не е свързано с... Да, като ти кажат турбуленции, влизаме в зона с турбуленции. Не знам, може и да е при мен дефиницията. Това, което исках с което исках да започнем, е, че повечето ми приятели казаха, мене, мъжете казаха, ми, да знам, при някакви месеци, не помня точно, дадоха такива примери, ми е тук нещо там, портфела, съня и така нататък. Току-що обесцени нашия страх. Една приятелка, това, което ми каза, е, че буквално този тип страх, където аз и цитирах, го има всяка седмица. Ама, това вече не е нормално, да. Всяка седмица нещо в обкръжението, нали, около нея, нали, пътувайки в градски транспорт или, нали, ходейки пак по някаква така улицата, на без да е с такъв контекст, нали, като при мен, като късно вечер, пияни хора и така нататък. Тя изпитва, нали, страх за целостта си, нали, доста често, което за мен е супер странно. И на мен това ми е любопитно, първо да се опитаме да го изследваме, смисъл. По по-различен начин ли боравиме със страх или съответно сме изложени на по-различни типове опасности, към които, нали, имаме тази реакция? По-скоро аз бих казал, че тук това, което се разгръща, е нещо специфично човешко, а именно това е едно отношение към времето. Защото забележи, всичко това, за което ти говориш, като този малко по-отложен на втори план, да кажем, страх, или малко по-абстрактен, както го наричаш, то е свързан с заплахи, които не са непосредствени, но които са възможни. И тук, според мен, се откроява два много важни пункта, които характеризират собствено онова, което превръща оплахата или ужасът в собствено човешки явления. Това е, от една страна, възможността, и от друга страна бъдещето. Защото изглежда, че животното се страхува, разбира се, тогава, когато е непосредствено заплашено. То по някакъв начин детектира, грубо казано, опасността и съответно превключва на един модус, който е импринтнат в него или е така следствие от неговата адаптация и така нататък, и така нататък. Няма значение. Въпросът е, че единствено човекът притежава тази способност да реагира с, ще кажа, страхово преживяване, ние ще го конкретизираме след малко, първо, на неща, които ги няма,
а които са просто възможни, а не са актуални или действителни. И второ, на неща, които са далеч напред в бъдещето. И последно, една важна разграничителна следа тук, която си струва да бъде изследвана, това е, че човешката форма и човекът винаги се намира в едно състояние на постоянно забягване напред, в което той изпреварва смъртта си. Защото за човекът от много-много рано е известно и е дадено, че ще умре. За разлика от животното. Животното живее с смъртта си като тайна и загадка до самия момент, в който тя дойде за него. Обратно, човекът от много рано започва всъщност да живее в това, че ще има край. И този край го съпътства постоянно. И този край е една от нишките, червените нишки, които пресичат страховите му преживявания. Дай да кажа нещо само преди разликата между страха и оплахата, за която искам тук даже да я зачита малко. Васил Македонски, дето си говорихме тук, един така доста неизвестен, но всъщност доста любопитен от средата на миналия век автор, психолог, но преди това той всъщност, едва ли е специално негова, но той също е разглежда, е това, че ние се раждаме с едно особено чувство за сигурност, благодарение на което всъщност можем да живеем. Аз съм напълно съгласен. Това чувство за сигурност е фундаментално. Нали, от него той самия казва, че получаваме плътността си. Нали. Всеки се ражда, нека да цитирам нещо от него, върху едно пространство, изпълнено с заплахи и изненади. Всеки узнава с развитието си за неизбежно настъпваща смърт, нещо, което каза Валю. И въпреки това, като че не иска да повярва, че съдбата на безчет предшественици ще бъде и неговата. Той не се страхува от далечната смърт, като че животът му ще бъде вечен. Тоест, нали, наистина, ако ние нямаме това чувство за сигурност, което е здравословно, и когато то се наруши, човек може всеки момент да се чувства така, както ти казва, че се чувства твоята позната, нали, че всеки момент нещо ще стане с мен и аз ще умра. Това вече е състояние, в което липсва този баланс, защото не е само чувство за сигурност. Но чувство за сигурност е най-фундаменталното нещо, което ни е необходимо, за да имаме някакво укрутено битие, грубо казано. За да може в него ние да се тревожим, но все пак да имаме някаква базисна сигурност. Това е, как да кажа, абсолютно необходимо, за да говорим за страха. Иначе сме извън всякакъв модус на страха. Затова това чувство за сигурност всъщност е нещо, което ни прави, същества, които могат да се страхуват. Но освен това чувство за сигурност, което е непрекъснато в баланса, с обратно чувство за несигурност, което ни позволява, знаем, че основни инстинкти при нас, свързани с самосъхранението, един от основните инстинкти, ни позволява точно да различаваме определени рискове и да реагираме на тях адекватно. Тоест, в определени моменти ние да разбираме, че не сме на сигурно, трябва да внимаваме и така нататък. Тоест, за Македонски, който доста интересно звучи, като му кажеш само второто име, защото сещаме за едни други герои, от едни други литературни произведения, но Македонски смята, че всъщност големия ключ към страха е именно това, този модел на балансиране между чувство за сигурност и чувство за несигурност. Аз съм напълно убеден, че наистина евала, че имаме това чувство за сигурност. Дори да не сме вярващи, дори да не смятаме някакви специални рационализации за това чувство за сигурност, но то съществува и то ни позволява да проведем този разговор без да се разбягаме буквално. Така че от тук нататък, вече на базата на това съотношение между чувство за сигурност като фундаментално чувство и чувство за несигурност като по-скоро конкретни ситуации, в които ние успяваме да съхраним себе си, бих направил и напълно подкрепил това, което каза Валю, за отношението на страха към бъдещето. Тъй отново ще използвам Македонски, който прави същата връзка, между другото, и казва, и с това завърша тази част, че всъщност страхът е ангажиран с бъдещето. Ако нямаме бъдеще, няма да се страхуваме. Но той свързва страха и с това безпокойство, което наистина има по-скоро вътрешна такава, не е непосредствена и моментална, а по-скоро е едно вътрешно напрежение на очакване, нарича. Той е психична изява има. Той завладява повече душата, отколкото тялото. Докато оплахата, което е важно наистина, това разграничение, което тръгна да прави Иван, го прави и Македонски, оплахата се характеризва с по-голяма външна изява. Тя е по-телесна и по-буйна.
И тя всъщност се отнася към сегашния момент. Тоест, ние се плашим от нещо, което е в настоящето, докато се страхуваме от нещо, което е в бъдещето. И тъй като тя е доста по-предметна, тя е доста по-практична оплахата. Тоест, оплахата съществува, защото ние можем да се справим с настоящата опасност. Тя мобилизира по-скоро, нали, и тя е свързана с някаква реакция. Докато страха обикновено има за свой предмет нещо, което е извън нашите способности да се справим с него, според македонски. Ето защо ние може да кажем, че, нали, казват по-скоро за животните, те повече се плашат, а културният човек повече се страхува. Нали, модерният човек не се плаши като природният човек, но се страхува за съдбата на личната и обща сигурност. Да. Това е важно разграничение, според мен, наистина, между страх и оплах. Но това не значи, разбира се, че модерният човек е загубил способността си да се плаши. Нали, в множество ситуации той продължава и даже нещо повече. Ние би следвало да очакваме той да се е адаптирал и да е развил определени механизми, които преди това не са били известни, чисто психологически, които му позволяват по-добре да се адаптира към предизвикателствата на средата. Съответно, много добре си даваме сметка, че биха били механизмите в едно общество като средновековното или като ранно модерното общество, т.е. да кажем, или обществото преди откриването на огнестрелните оръжия, съвсем други биха били днес. И съответно ще дам един по-конкретен пример, който сега ми хрумва и по-точен. Страхът от интернет и страха на отношения, тези киберстрахове, така да ги кажем, със сигурност са на едно равнище, да кажем, през 90-те или 2000-та година, или допреди, да кажем, допреди 15 години са били на едно равнище, днес вече киберстраховете са на съвсем различно равнище. Ето, това е по-точен пример, който ни показва, че съответно и ние, но съответно, освен че киберстраховете са на различно равнище функционират, но и ние сме изработили множество механизми, включително и джаджи, диспозитиви, технологии, които пък да ни осигурят малко повече защита и спокойствие във виртуалното пространство. Ние, така да се каже, сме направили и сме измислили неща, инфраструктури сме проектирали, които преди 30 години, нали, с началото на интернет и така, изобщо никой не си е представил, че могат да има нужда от тях. HTTPS. но впрочем, примерно нещо подобно ще бъде, извиня, че те прекъсвам, Любо, но нещо подобно ще бъде и с изкуствения интелект и с големите езикови модели, нали, които сега те първа прохождат. След 15-20 години равнището ще е съвсем, съвсем различно. Добре, в смисъл, това, което ти описваш за бъдещето, аз много трудно мога да го свържа с страх. В смисъл, това, което Стоян разграничи, нали, този тип уплах и прочее, да, мога си представя, че това нещо, което е в сегато, наистина е такъв тип нещо и мога го разделя от страха. Обаче, искам да разделя от страха в такъв случай това, което и ти казваш. Мисля, това ми звучи повече като някаква форма на тревожност, някаква форма на нали, екзистенциален страх или някаква характеристика на страха. Не мисля, че това е страх с голямо С и капс. Значи, нали? Безспорно ми се струва, че е важно и полезно след тази дистинкция, която Стоян направи и след това, което и преди аз казах, да направим още една стъпка. Действително, имаме от една страна страха, имаме от друга страна това, което се нарича anxiety или тревожност или тревога. Обикновено в класическата психопатология, в класическата психология, а и в някакъв смисъл и в екзистенциалната философия, те се разпределят и разграничават последния доста по-прост начин. Страхът обикновено е свързан с някакъв обект, той е свързан с нещо, което е познато и с нещо, което се възприема и оценява от субекта като някаква реална заплаха. Той може да не си дава сметка точно защо оценява това като реална заплаха, но го прави и в този смисъл образец за такъв тип страх е това, което се нарича фобия и фобиен обект. Mm-hmm. Нали? Страх от змии, страх от кучета, страх от коне, това е, реферирам към един случай известен на Фройд, малкия Ханс. От друга страна обаче съществува онова, което се нарича тревожност, anxiety, и което препраща към нещо, което е доста, към едно състояние, което е доста по-флуктуиращо, което е лишено от обект,
поне според, подчертавам, защото след малко ще имам да кажа нещо друго, но според класическата психопатология то е лишено от обект. То касае самата екзистенция и то се докосва много, много дълбоко до, от една страна, онова, което Киркегор говори за възможното и за свободата, че ние се страхуваме от самата възможност, че самата възможност ни ужасява. И това е, ще дам един много, страхуваме в смисъл, нали, изпитваме тревога, това имам предвид. Ще дам един много известен пример. На всеки вероятно е познато това усещане, когато застане над нещо, което е много високо или много дълбоко, да се хвърли. И от една страна той изведнъж потрепва и усеща, че се едно от тази бездна под краката му, сякаш го вика и го призовава по някакъв особен начин. Но това, което е загнездващо се в човешкото сърце в този случай и това, което ни ужасява, е самата възможност, че ти в този момент си свободен да го направиш. Ти си свободен да се хвърлиш. Ужасът на това, че ти можеш ей сега, ей както си тук сега да се хвърлиш е нещо, което ни ужасява. И това за Киркегор е така кулминацията, апотеоза на, на тревожността, която той свързва с възможното и със свободата. От друга страна, и с това ще завърша, от друга страна другата линия, която впрочем тръгва от Киркегор, е линията на Хайдегер. Това е Стоян тук може да, да се включи. То е свързано с това, че страхът тревожността няма обект или по-точно, това е идея, която и у Киркегор се среща още в интерес на истината, че нищото е обекта на страха. Че всъщност страха или тревожността, в този случай и успоредявано за тревожността говорим, разкрива нищото. Това, че както Хайдегер каза, нищото нищува постоянно и че то може да ни погълне всъщност. Че имаме една дълбока отнесеност към онова, което го няма, към възможността нас да ни няма, към възможността ние самите да си представим, че ни няма. И това ни потриса в този много точно от теб наречен екзистенциален смисъл на думата. Но това е последно едно висше отиграване на това понятие. А като казваме нищото, имаме предвид, смисъл, приравняваме ли нищото на смъртта в този случай? Аз си мисля даже, че нищото, смъртта е като определено нищо е начин да се малко или много да се справим с този страх, защото ние с малко ще видим това са едни механизми, в които ние отиграваме тревожността в страх, но аз си мисля, че нищото е по-страшно и от смъртта. Идеята да те няма е идея, която е напълно неопределена, нестабилна, безобразна и невъобразима. За разлика от смъртта, която макар, разбира се, да не може да се изпита в сърцевината си, макар тя винаги е да е смърт на другия, а не смърт за самите нас, защото когато стане смърт за самите нас, нас няма да ни има уж. Това, впрочем, означава, че трябва да направим, докато е време, трябва да направим епизод за смъртта. Докато можем. Докато имам, трябва да направим епизод за смъртта. Но искам да кажа, че все пак смъртта се дава в поредица от нагледи. Нали, умирането, има цели процедури на умирането, ars moriendi, нали, изкуството на смъртта. В културен, в културен план говоря. Докато нищото е нищо. Няма го. Няма го и теб те няма. И това теб да те няма е ужасно. И още повече ужасно, че ти постоянно си с това, че теб може да те няма. Че във всеки следващ момент битието е необезпечено. Че човекът, както казва, не кой да е, а самия дявол е внезапно смъртен. Нали, при майстора Маргарита. Нали, човекът е внезапно смъртен. И тая внезапност е много, много дефинитивна за човешкото отношение и към самия себе си, и към времето. А между другото, да, аз бих допълнил още нещо във връзка с това разграничение и то е през опита да направим и страха и тревожността по някакъв специфичен начин продуктивни. Нали, тук Любо ще му хареса. Нали, за мен е страха, нали, е така очевидно еволюционна инвестиция, която е изключително полезна, защото тя не просто се страхува, т.е. не просто така, знае, че може да изгуби бъдещето, но го и организира. Т.е. нали, на базата на страха, че можем да останем гладни, ние цяло лято трупаме храна и, вечер, и есента вече сме готови за зимата, да речем. Т.е. в
Тук опита се организира през някакъв страх, който е значително укрутен, сърцето ти не бие на 200, нали? Mm-hmm. Но този страх е изключително продуктивен. И, нали, той... С едно на ум, извинявай, че те прекъсвам, да. Но това е хипотезата за нашите действия с едно на ум. Е... Нали, ние не се страхуваме, но си имаме да, едно тук, че... Страх лозе пази. Точно така, Страх лозе пази. Този страх е най-продуктивен. Нали, както той... пази ягоди, примерно, нали? Нещо там, картофи, лозе. Лозе там, като трънчат, сплашило има, нали? Гаргите не могат да отидат. Картофите са много късно изобретение, картофите. За това лозе дълбоко... Картофите са от друг континент. От друг континент, те са чуждородни. Страх жито пази. То само се пази. Ама злозето е друго, там и ни дето кълват и зимата. Както и да е, всъщност продуктивността на страха е определено нещо, което, как да кажа, е в основата, е двигател на много, включително и политики днес, нали се говорихме за екологичните политики. Ма не скача, нали, няма да скочи. Само казвам, че, нали, е в основата на много такива планирания на бъдещето. Ние ще стигнем до там, да? Но просто не сега. Да, тревогата, според мен, не е непродуктивна, а е продуктивна по друг начин. Нали, тревогата е, нали, тази продуктивност, за която ти говорих, е обективна. Тя е цивилизационна, обективна, може да я отчетеш, направиш една граф, един граф, една статистика, една табличка, както ти обичаш да си правиш. Excel. Постоянно плашиш ме в момента. Плаша ли, да? С толкова много продуктивност. Идея е. Сега ще обърнем палачинката. И сега изведнъж тревогата е продуктивна по друг начин. Защото тя не е обективна, а субективно продуктивна. Защото тя създава дълбочината на субект. Нали, вярно, че може да бъде и отвор към много сериозни патологии. Е, тотално да сперка човек, нали, в тая тревога. Нали, тая тревожност не случайно се лекува, нали, цял живот. Деца вика, не знам, Фройд дали е излекувал някой с тревога. Нали, много трудно. Плюс това тревогата има на единствения и, как да кажа, може би опонент е грижата. Нали, това е тая взаимност. Тоест, тя има много силна социалност в нея. Защото единственото, което може да отговориш на тревогата на един човек, е просто да бъдеш с него някакси. Да... Ето тук е и субективната и продуктивност. Нали. От една страна тя създава дълбочина в субекта, т.е. той почва рефлексивно да мисли върху нещо, което не съществува и трябва да го създаде. Нали, това, което каза Ивалио, нали, почва някакви техники да прилага, как, нали, тревогата да се превърне в конкретен страх, за да мога да реагирам на този страх. Когнитивна терапия, дай сега една гумена змия, нали, която тук ще си вкарам в ръцете. Или ще си VR. Сега вече има VR. И с VR много силни опити за десензибилизиране. В смисъл, нали, ето това са някакви техники. Но едновременно с това ти позволява да се обърнеш на не случайно екзистенциалната философия. До голяма степен то е ужас, нали, на екзистенцията, която вече е страх, вече наистина не на първа степен, не едно на ум, ами на 20-та степен. Нали. Той е страх вече, който, нали, те кара да се взривиш отвътре, според мен е изключително субективно продуктивен. Нали, едва ли, нали, обаче трябва да овладееш. Не просто да изпаднеш в паника, както аз, нали, когато разбрах, че съм изгубил нещо, да речем. Нали, това е кастрираш страх, окей. Ами, нали, тая тревожност, която, нали, тя трябва и време. Тя също е темпорална, нали, в която да потънеш. Нали, това са едни такива много хубави състояния за писане на художествени произведения, на стихотворения, на всякакви такива неща, които са пълни с емоции. Нали, там, тоест, това е една утайка, така да се каже, на иначе тая паника, ужас, която може да има екзистенциален привкус. И от тази гледна точка смятам, че и тревогата, колкото и да е патологична, има също своята продуктивност. Аз се настроих и се наострих да говоря, защото това, което Стоян каза, е... Аз отначало не бях съгласен с него, като го слушах в началото, защото винаги на мен е така. Може би по-скоро... Ма ти чакаш момента, в който ще кажа, но накрая се обърнах. Нали? Чакаш и до този момент. Може би защото аз гледам от клинична перспектива, т.е. от перспективата на една ужасно трудна за контрол и за терапия група. Тревожност. От психични страдания, обединени под названието тревожни разстройства, които са генерализирани, хипохондрии, фобии, социални фобии, така над панически атаки, за които искам да кажа нещо по-нататък, да. но те създават ужасни трудности на психиатрите, те създават и трудности изобщо на медицинската система, защото много често не се разпознават, много често се пренебрегват или дезавуират от лекарите, от общо практикуващите лекари, или се търсят причини други, от друго естество, ходи се по кардиолози и така нататък, докато всъщност проблема е психиатричен. Няма значение. Затова отначало ми беше трудно да си представя как може да бъде продуктивна. Дори и в този, извинявай, Стояне, малко
Отвлечен смисъл на екзистенциалната философия. Но слушайки да. Го накрая, аз самия се сетих и ме прониза нещо от моя собствен опит. Че всъщност, действително аз съм имал моменти на силна тревожност, когато онова, което съм успявал да използвам срещу тази тревожност, е едно чисто интелектуално занимание. Това интелектуално занимание, освен че ми донесе някакъв продукт, нещо, което създадох, ми даде и възможността аз да се отмисля от самия себе си, да се откача от самия себе си. И това е нещо, което в логотерапията на Виктор Франкъл се нарича дерефлексия. Способността човек да се отвлече от самия себе си, защото още веднъж ще повторя, Киркегор е изключително. Той е вероятно най-гениалният човек, който е писал за тревогата, но Киркегор свързва много-много право идеята за това ти да си тревожен с рефлексията и с това ти да рефлектираш постоянно и постоянно да мислиш. Всъщност, онова, което тревожният прави, е постоянно да бъде жертва на едни натрапливости, натрапливи страхове, натрапливи тревожности, които се разливат по тялото му, в душата му, в психиката му и от които той не може да се освободи. Той не може да освободи, не може да откопчи собствения си аз от тях. И тази възможност ние да дерефлектираме, да се откачим от мисълта за самите себе си, от мисълта за това постоянно да преживяме, както психиатрите казват, да руминираме, нали, тези тревожности и натрапливости, ни дава възможност и ние да създадем нещо. И в този смисъл сега вече съм по-склонен да подкрепя Стоян, че действително, ако се намери този момент на прескачане, този момент на преобръщане, на шифт, който се случва, ние можем да превърнем тревогата в нещо, което ни носи. И зависи от дозата. Абсолютно зависи от дозата, да. Защото твърде много тревога вече води до разстройство. Тоест, наистина. Въпросът е как да решим колко тревога може да понесем. Е, това е нещо, което прак е много персонален, но то е буквално като захранване на субекта с неговия прак, който със сигурност може да се повиша. Философията, да речем, на мен ми е помогнала да работя, нали, по повишаване на прага с тревога. Нали, да речем, като тук говоря за наистина малко по-отвлечени, може би, защото това вече не е страх. Нали, в същинския смисъл на думата. Това е тревога за бъдещето. Какво ще се случи с децата? Сигурен съм, че всеки родител има една такава обща тревога. Абе сега аз родих 3 деца. Нали, родител съм, създарах 3. Какво ще стане с тези деца, нали, след 80 години аз? Наистина ли направих нещо добро или всъщност трябва да се нося последиците? Нали? Усещам антинаталистския завой, който се готвиш да вземеш, ама ще те подкрепя в него, защото всъщност това може да бъде аргумент. Страха за бъдещето може да подхрани антинатализма. Лека тревога, бих казал. Не е толкова страх, защото тази тревога ми позволява, нали, да мисля върху проблемите и да наистина да търся някакви решения, независимо от това, че все още нямам поставен ясен въпрос. Тоест, това ми помага и да се задавам въпроси. Много забегнахте, между другото, в тревожността директно след като поставихме началото на страха. Смисъл, отивате директно в страха. Може и да е. Но съответно ти някои неща каза още в самото начало, които според мен бяха пък интересни. Смисъл, ти мина през функционалното на животните, не, че съответно те изпитват също точно уплах и съответно на база на това нещо то управлява поведението им. Ние обаче имаме потенциал за някакъв контрол на това нещо. Не? Ние можем да изберем да не се оплашим от даденото нещо. И може да изберем да не се оплашим. Или не. Може да изберем да не се оплашим, защото имаме това, което пак каза, нали, на разположение, нали, някакви обстоятелства, които ни карат да се чувстваме в безопасност. Нали, имаме някакви институции, които могат да ни пазят. Нали, има някакъв социален ред, който, нали, на който ние сме се съгласили, че работи по този начин. Полицията ни пази. Нали, нашата полиция ни пази, точно така, родната. Нали, има серия неща, които статистиките, примерно, могат да ни успокояват в посока да не се притесняваме за неща. Примерно, чел си, че еди колко си малко вероятно, примерно, да бъдеш на ръга, да бъдеш застрелян, да бъдеш и така нататък. Този смисъл обикновено трябва да се, да се подчертая, че надеждата не е нищо повече, освен липса на информация. Тоест, на нас това качество да можем, нали, това качество да можем да потискаме страха, нали, то е някаква също адаптация, точно за да имаме това спокойствие, защото явно вече спокойствието вече е явно по-продуктивното нещо, щом сме успели да потиснем страха, който е продуктивно за животните.
И сега тук въпросът ми е, нали, това спокойствие, което ние имаме в главите си, това реално спокойствие ли? Защото в момента, в който гледаме статистика, то винаги е много, много успокояващо за някакви такива малко вероятни неща. Не, примерно, дали сега ще ударим метеорит в главата? Еми, най-вероятно няма да те удари. Мъката удари много гадно. Еди, какво си, да. Малко си човека, където го ударил, нали? Абе, малко е притеснително. И съответно, когато казваме, че, нали, обществото не работи така, че нали, да те успокоява през различните му методи, мен това почва да ми светва една лампа. Нали, в смисъл, винаги има по-голям шанс да иска да видиш колко пада съответно насилието, нали, колко там по-малко войни има, колко по-малко еди, какво си процентно. Нали, това са американски статистики. Процентно, нали, като го погледнеш и то всичко е супер, бе, няма никакъв проблем. Ама, нали, някак си сме делегирали страха на някакви други места, към които ние нямаме достъп. Разбирате ли какво имам предвид? Че някак си... Към кого си го делегирал? Еми, към някой друг, който се занимава с това нещо. А той се прямо... Еми, представи си го. Нали, субекта на страха. Как ти работи прямо новинарския цикъл в момента? Примерно, четеш, нали, три момчета бяха наръгани в Петрич. Да, основно те кара да се страхуваш. И съответно, ти в Петрич ли си? Не. Аз момче ли съм, аз съм мъж. Това са някакви други хора. Те там си ги наръгали, съответно не фигурирам в това нещо. Еми, замисли се. Не ли по-скоро да те накара да се страхуваш? Ми, някак си винаги са отделени. Смисъл, в момента, в който имаш някаква декларация, че нещо лошо се е случило на някого, много е лесно да се разграничиш от това някого, защото много по-лесно е да направиш разграничение, отколкото да направиш някаква връзка. Примерно, 60 и няколко годишен мъж е бил наръган от дъщеря. Супер, че нямам дъщеря. Мисля, някакси много по-лесно е да кажеш, нали, това не е при мен е проблем. Да, да, Любо, но от друга страна, аз не мисля, че си права за това, защото от друга страна нагнетяването в новинарските емисии на отделни ситуации на насилие водят до това, че самото общество водят до тревожност. Се разтревожва. Водят до тревожност. Окей, но според мен е това, което премахват, е способността ни да изпитваме страх, когато трябва да изпитваме страх. Според мен това са разликите. Имаше едно много хубаво интервю на Иван Кръстев беше, ако къде го бях чел, сега виж, не мога да сетя, но че всъщност потом не беше негово точно, така че да не му го приписвам. Това по-скоро е някаква интерпретация от моя страна. Това, че нали, в едно, нали, ние си живеем в рисковото общество. Нали, това е ясно. Нали, всякакви рискове, ето, кибер, всякакви рискове, ама много, много още повече, защото имаме информация, наистина. И те рискове са страшни. Обаче, нали, имаме и много институции, които се занимават с това, нали, да, точно така, както кажеш, да поемат отговорността за тези рискове в общини. И когато нещо случи, о, имало свлачи, ще умрели два човека, а община или коя се да плати сега обезщетение на близките, защото тя е виновна. Тя носеше риска. Нали. А това, че всъщност природата е така бясна кучка, с извинение. Нали, смисъл, това няма никакво значение, защото, нали, общината трябва да плаща. Или любител на природа? Ми да. Защото е бясна кучка. Може ли, защото е бясна кучка? Ето. Въпросната природа. Съсипахме го. Чакай тук. Това беше доста вербална подсечка. Двама човека искаха да говорят едновременно в мен. Едновременно и така стана. Въпросът е, че наистина ние сме разпределили уния неща, които могат да бъдат обект на нашия страх. И тъй като живеем хем в риско общество, обаче в общество, в което страхът е разпределен, единственото, което ни оставя, е да се тревожим. Разбираш ли? Тоест, нали, така да се каже, тъй като опразнихме пространствата от реален страх, оплахата също, нали, може по-скоро някакво моментно състояние в някакви конкретни ситуации. Всичко е риско, обаче всеки има, нали, има органи, даже 2-3, които се занимават с това. Аз някакси съм лишен от страха си, той ми е отчужден и затова само се тревожа. Дали сега, ако ще станем, той има полиция, да, ама дали сега ще свърши работа, ако ще стане. Нали, смисъл, не съм наясно каква е моята отговорност при справянето, каква е моята част от общия страх. Колеги, аз обаче ще ви върна малко към реалният опит. Към реалния опит, който не е опита на схоластическите дистинкции. Всъщност, времето, в което живеем, ни предоставя поредица от примери, в които аз наистина не мога да разгранича страх и тревога. Двете постоянно преливат едно в друго. Според мен трудно е да намерим чист страх, както и трудно да намерим чиста тревога. И веднага ви давам пример. Изминалото време на COVID-пандемия и времето, в което се намираме
в момента отново с изглежда надигащи се джендър в кавички страхове, ни показват постоянно как модерният човек, или по-точно към съвременния човек, живее заограден от призраци, които са, казано в термините на Любо, много абстрактни и отвлечени, но от друга страна те са много-много реални. Нали, джендъра е абсолютна измислица. Естествено, това е термин на социалните науки, но като фобиен обект е абсолютно измислица. То е симулакрум, то е призрак. В някакъв най-ужасяващ смисъл, защото за първи път, пак казвам, ние изобретихме от едно понятие на социалните науки, едно понятие на хуманитаристиката, нещо от което ни е страх. Плашило. Това е равнозначно на това ние да се страхуваме от такива понятия, като понятието битие, субект, причина, субстанция и така нататък, защото джендър е подобно баничка, понятие. Боза, не, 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 понятие на философията говоря. Но забележете, когато става дума за страха от джендъра, това постоянно се преплита, тая тревога от тази смътно и това смътно и неясно нещо, постоянно всъщност се оплита и се преплита с НПО-та, Сорос, норвежците и така нататък. Също беше и с ковида, когато той постоянно минава през ваксините, през Еврокомисията, пък през това фармакомпаниите, които всъщност ни правят, пък Еврокомисията, която нарочно никога ни такова. Тоест, забележете, искам да кажа просто, че постоянно страха и тревогата си подават топката. И това изглежда е от частта на съвременния човек. И в този смисъл, аз разбирам това, което Стоян казва, и то звучи добре, но мисля, че опита малко го опровергава. Това не е проблем, нали, да преминава едното в другото, но просто аз знам до кога. Честно казано, за себе си мога да преценя, или поне си мисля, кой знае, от кога, нали, страха вече е тревога и когато тревогата се нормализира, така да се каже, в страх, или се обективира. Защото докато това, което изпитвам, е продуктивно в обективния смисъл на дума, т.е. мога да направя нещо, което да е решение на проблема ми, от който се страхувам, това е страх. Имам страх, примерно, че тая вода се е развалила. Също мога да парализира. В момента стояне. Може, но това вече е ужас, би го нарекал аз. Нали, смисъл, това вече е паника. Да, това е вече, нали, той е кастриращия страх, за който ти казваш, който е точно обратно от това, което аз в момента се опитвам да кажа, че страха е продуктивен. Защото, нали, това е абсолютно непродуктивен страх. Ти просто спираш да правиш каквото и да е било, и сърцето ти ще изкочи. Е, ако това е ти продуктивно. Си животно пред фаровете. Да, това просто е. Докато тревогата е момента, в който аз вече загубя очертанията на обективните решения, които мога да предприема като, нали, някакво действие от моя страна. Аз загубвам перспективата на нещо, което мога да направя. И съответно и моята отговорност се размива. Става неясна. Тук има, нали, някакви елити, които нарочно пуснаха този вирус. Аз страхувам, че мога да умра от COVID. Слагам си маска, стоя вкъщи, затварям се и т.н. Това е страх. В момента, в който обаче той е страх, нали, той лесно може да прилее това, което ти казваш, тревога, която е на втори план, и каже, ма да, ма ти знаеш ли всъщност, че това беше направено от ели кой си, ели къде си, и това е направено, за да измрем и т.н. И тук някой. И аз вече не знам какво мога да направя. Изпадам в състояние, в което по-скоро изпитвам тревога. И когато искаш някакси да обесилиш един човек като политически активен и ангажиран човек, трябва да изместиш фокуса от страха, защото страха би могъл да се реализира в някакъв политически дивиденд. Нали, трябва да го направиш тревожен. Колко по-тревожен е, да, той става по-субективен. Тоест, и затова аз не съм съгласен, че идеалната държава е на философите, защото, нали, философите, нали, могат да работят с тревога, обаче никаква политика няма да излезе от това. Докато, нали, ще излезе философия, и то качествено, обаче няма да излезе политика. Политика се нуждае от страх. И то хубаво управляван, менеджиран страх, категорично. Не е бутафорен, не е някакъв ескалиращ до, нали, кастрация. Не от тревожност, а от страх. От страх. Ами, докато тревогата демобилизира. Тя на практика десезира по някакъв начин и гражданството. Да, се, но още веднъж ще поставя въпроса за това къде минава границата, защото според мен страха, както и гнева, впрочем, е толкова заразителен, толкова контагиозен и същевременно толкова пенетриращ. Специално за тебе използвам тук тази дума. За какво Любо, толкова, философите, толкова пенетриращ в колективите и в общностите, че буквално може да ги накара да се побъркат. И според мен, ако Стоян утвърждава на някакво индивидуално ниво това, че ние може да държим в себе си някакъв продуктивен страх, в момента, в който ние прескочим на надиндивидуално ниво на колектива, така както абсолютно всичко, което като вземете от индивида и го прекарате на нивото на колектива, се трансформира, поляризира и така нататък, също става
и със страха. Именно това е момента, в който червената нишка се скъсва или границата се пресича. И тогава, според мен, ситуациите на взривоопасност са много повече и много по-актуален риск, отколкото актуален риск. Че странно, но са много по-съществен риск, отколкото възможността ние да изработим някаква продукция от този страх. И веднага ще дам пример, защото Стоян спомена за философите. Има една теория, която е популяризирана от Ханс Йонас, който е един от учениците на Хайдегер, един от известните от ученици на Хайдегер, впоследствие отрича се напълно от него, много повече от Хана Аренд, нали, заради позицията на Хайдегер по отношение на фашизма и на нацизма, но Йонас става популярен с една статия, която се нарича Евристика на страха. Една теория, която вижда страха за бъдещето, той разсъждава в контекст на технологията. Йонас е един от първите, които започват да мислят по отношение на заплахите от страна на технологиите към човешкия род. И той предлага една модалност ние да работим смисъл, да правим смисъл, която под формата на политика, под формата на грижа, под формата на различни решения, които се вземат, която се инспирира от страх. И именно за това, именно за това той създава този странно, парадоксално звучащ израз евристика на страха. Тоест евристика не като нещо, което може да се изработи, нали, може да се използва за нещо. Даде обаче, когато ние видим тази евристика на страха на колективно равнище, когато видим едни разтревожили се или оплашили се колективи, които не знаят на къде вървят, които не знаят каква цел преследват, аз силно се съмнявам в смислополагането си, в политиката си, в визията си за бъдещето, аз силно се съмнявам, че нещо те могат да произведат. И това ми напомня, и завършвам, това ми напомня с една много интересна историческа формация, или по-точно исторически феномен, свързан с детския кръстоносен поход. Значи, не знам дали сте чували, но има... Това е нещо, от което вече аз изпитвам страх. Има нещо, не, абсолютно, абсолютно, то е нещо, което е ужасяващо, да. Действително, това е исторически феномен за кръстоносния поход на децата, които имат свои собствени разбира се, водачи, които се емват от цяла Европа и отиват да освобождават светите земи. И има една, включително и на български, една добра книга, написана за кръстоносния поход на децата. Да, изобщо, защо казвам на децата? Това го казвам от гледна точка на екоактивизма на една Грета Тунберг, която наскоро навърши 18 и пълнолетие, но до съвсем скоро, когато тя нашумя, беше още дете. Нали? И си мисля, че тази евристика на страха е непродуктивна. Стояна, ти какво ще кажеш? Ами виж сега, докато Русия беше на границата и никой не знаеш дали ще нападне или не, имаш една тревога, обаче никой нищо не правиш. В момента, в който Русия нападна, какво се случи? Промениха се страшно много неща в Европа. Значи, това означава, че, нали, тревогата се превърна в страх и той беше доста продуктивен, според мен. И дори в България имаше продуктивен страх, затова примерно диверсифицираме по някакъв начин енергийната си зависимост. Тоест, роди решения. Това не, имаш предвид. Значи, страхът винаги трябва да е в някаква, пак си говорихме, за този индивидуален праг, той може би и социален праг. Някакви системи може би имат някакъв праг, в който след това страхът вече не е продуктивен. Но ние трябва да нацелим, нали, тая част, в която. Защото страхът винаги ти дава най-малкото противник. Имаш един вълк, който иска да те изяде. Иначе имаш една гора, която е тъмна. Кое е по-продуктивно? Тъмната гора, в която седна един и почна да разсъждавам сега, ще умра голям праз, нали, всъщност, и стана философ, или ще стана ловец на вълци. Нали, в смисъл, ловец на вълци, ще кажа, ето го вълка, я чая да видим, няма ли още един друг. На мен ми трябва противници, срещу които аз да реализирам това, което мога да направя срещу страха. Тоест, страха за мен винаги някакси улавя нещата и ги превръща в казус, дори, айде така грубо казано, а не в философия, нали, което аз много обичам философията, затова нямам нищо лошо, не казвам за тревогата в това отношение. Но когато говоря за политика, нали, когато говоря за някакви неща, които трябва да се случат, ние наистина трябва да превърнем през страха, нали, тревогата в казус, който мога да реша. Окей, но точно тук, да, според мен има едно пък противопоставяне, което точно сега е момента да го погледнем. Не, в смисъл имам преди противопоставяне от гледна точка на начин, по който възприемаме страха като по-скоро нещо негативно. Страха не е нещо, което хората целим. Мисъл, бипед, почему да не се страхуваш, ако имаш... Искам да кажа нещо за спокойствието, после което ти кажа. Много хубаво беше. Да, слушам.
Добре. После ще кажа, че знаеш, внимай. Само внимай да не ми дадеш думата. Противопоставянето е с кораж. Да. И съответно, нали, страха винаги е нещо, точно кораж, смелост. Тоест, това е нещо, което, нали, трябва да противопоставя на страха. Тебе може да те е страх, но ти трябва да придобиеш, нали, кораж, да придобиеш смелост, което обратното в някакъв смисъл на страха, по начин, по който говорим за тях. Нали, така точно, че вече да си някакъв активен деятел в цялото това нещо. И мен това ми е много интересно, защото хем казваме, че страха е продуктивен, нали, съответно може да се излече нещо от него. И хем казваме, че съответно да, ама ние така го избягаме страха. Ама не, напротив. Значи, това е едно от нещата, които то произвежда, е смелостта. Така че това, за което говориш, е продукт на страха. Mm-hmm. Ако ти не се страхуваш, как би могъл да бъдеш смел? То кораж отде ще дойде. Ако аз просто не ми пука, нямам никакъв кораж. Продуктивността на страха може да не дойде вследствие на кораж. Може да дойде вследствие на това. Ама за да реша казуса, ми трябва смелост. Т.е. да се изправя срещу страха си, абсолютно има срещу какво да се изправя. Ма абсолютно не е така. Смисъл, понякога срещу някои неща не трябва да се изправяш. Това е тъпа идея. Понякога страха е продуктивен сам по себе си. Нали, понякога страха... Също е нещо, което... Това също е рожба на страха. Не е ясно дали е смелост. Но и смелостта е рожба. Една от рожбите на страха. Точно това на мен ми е интересно, че нали, ние окачествяваме едното като лошо, а другото като едното добро. Едното е майка, другите са деца. Майката на всичките неща, които са различни, които ти правилно отбелязваш, но не е страха. Mm-hmm. Няма какво други да ги роди. Роди. Не може да се родиш смел. Какво значи това? Mm-hmm. Или да избягаш? Какво значи да избягаш? Нали, ако не е страха, нали, откъдето тръгват, нали, всички вече други посоки и които са възможни решения, едно от тях е най-добро, mm-hmm, да речем, то тръгва всичко от страха, така че да, и смелостта, и бягството, и всички останали неща, които може да се представиш, че ще направиш след като си се следват от страха. Еми да, в крайна сметка всичко почва от там, нали, там се зачева. Тоест няма противопоставянето не, според тебе. Не, за мен не, напротив, това показва. Добре, пак ролята на страха. Да, но от друга страна има нещо нечовешко в онзи, който не се страхува. Mm-hmm. Това е една известна приказка на братя Грим, тя е народна приказка. Супер. За момчето, което отчаяно се опитвало да се оплаши. Това, ако беше ракия. Да се оплаши от нещо, отчаяно се опитвало да му стане страшно. И колкото и в хода на приказката, колкото и злополучия, ужасяващи такива лъвкрафтиански неща да му се случва, то спи в един замък, там влизат един с един ковчег в нася, има привидения, има призраци. Момчето всеки път отказва в кавички да се оплаши. Чисто просто то не може да се оплаши. И сега въпросът е как ни стои една такава фигура, аз бих казал една фигура на човешкото нечовешко или на нечовешкото човешко, която се намира на границата между страха и нестраха, така да се каже. Как ни стои един човек, който е напълно опериран от страх? Възможно ли това е във връзка с Любонова, което той каза преди малко? Ако ние имаме страх, това ни дава възможност да се ориентираме сякаш по-добре в някои ситуации. Обратно, ако ни липсва страха, това изглежда ни прави да ни липсва нещо. Да сме оперирани сякаш от някаква важна способност, която ни помага да се адаптираме към заобикалящия ни свят. А ако ние сме лишени от тази ни способност за адаптация, до каква степен ние продължаваме да бъдем хора? И само ще кажа следното. Както е трудно да си представим, има такива случаи в невробиологията или в неврохирургията по-точно, случаи при които при тежки увреди на лимбичната система, нещо такова, емоционалната експресия и емоционалното преживяване са изключително дефицитарни, изключително редуцирани, и ние се отнасяме много странно към тези хора. Как бихме се отнесли към един човек, който не изпитва никакъв страх? Веднага сещам за този, как се кажеш, на Стивън Кинг, той е усмихнатия клоун. За мен това е... Да, това е изобщо клоуна като, нали, то обект на страха. Нали, то усмихна такъв точно някакъв страх, който е на ръба на самия себе си. Но аз бих казал, че към тях се отнасяме като към страхотни. Исках много време да се чуя кога ще вкарам тая думичка. Страхотни е... Страхотност. Тоест, значи, те пораждат страх. Да, значи страхотен си. Виж какво нещо е. Нали, това е една естетизация на страха. Да, примерно страхотия. Нали, една естетизация, една, как да кажа, превръщане не просто на продуктивен, но и на кул, нали, страха. Нали, за мен това е много любопитна езикова, така, подсказка за това, как наистина той, който не се страхува, той е страхотен, бе.
Нали, смисъл, по някакъв начин. Нали, той е чудовище, нали, в този смисъл, в който ти казваш, да. Нали, че той няма страх, обаче е страхотен. Нали, смисъл, той си има една експанзия на страха към нещо, което е съвсем различно, нали, една диалектика, бих казал, не, евристика вече. Някаква особена динамика вътре в страха, в който в един момент ние вече превръщаме страха не просто в продуктивен, но и в продукт. Нали, знаем, Стивън Кинг, преди малко споменах, колко той е направил сумати пари, не знам всъщност колко пари, може и това да е пълна лъжа, но е направил доста романи от това нещо. Има много хора, които продуцират, продуцират нали, такива, как се казахте, ужас, филми на ужасите бяха, да, в които определено носят пари, иначе никой няма да ги прави. Тоест има огромна индустрия на страхотното. Само за секунда пак да ви върна за още една вратка. Тоест, ако си представяме човека, който не изпитва страх, той съответно не може съответно да изпитва и кураж. Липсата на страх заличава и именно тези ценности и достоинства на човека, например куража. Защото куражлия е онзи, който дозирайки и ориентирайки се посредством страха, проявява нещо в себе си, което за един миг надмогва и надломява страха, но в един миг, който е точно преценен. Истинският кураж изпъква, така да се каже, на фона на духа. Духът е онзи, който е носителя на куража. Духът, ако ще в хегелианския смисъл на думата. Докато обратно, липсата на страх абсолютно деактивира и всяко възможно проявяване и проявление на куража. Няма смелост тогава. Тоест, ако, няма смелост. Ако ти тичеш към противниковите линии с пушка и просто не те е страх, няма кураж, повечето няма смелост. Хора, повечето хора даже биха определили, това и Аристотел със сигурност би го определил като дързост в смисъла на глупост. В смисъла на безразсъдство. Търсех аз пък сега тази дума ми липсваше. В смисъла на безразсъдство. Нали? Безразсъден до глупост се казва е онзи, който поема риск, който е неоправдан. Онзи, който поема риск, който е... Да, той даже не поема риск, бих казал. Той не поема от своя гледна точка. Нали? Той просто е един примерно човек, който няма представа. Един пиян човек. Нали? Не случайно казва по-добре, нали? Какво беше? По-опасен е пияни, отколкото лудия. Нали? Защото лудия има някакъв... Нали, мога го оплашиш. Нали? Все пак, докато пияния, нали? Смисъл, не знам колко е вярно това. Ли? Това са някакви бабени дивитини, но всъщност според мен има в тях доста голяма логика. Не сте си пълен създание обаче. Да, пълния. Съм big data. Стоян Ставро. Но идеята ми е, че наистина, ако един човек изключи страха, то е това едно от най-страшните неща. Страшна работа е това. Страхотен. Да. Страхотен. Аз много искам да кажа нещо. Искам и да покажа една книга. Мисля, че сега е момента вече. Покажи я, извади я. Аз съм я извадил отдавна, както се виждаш. Тук продуктово позициониране. Тя стои тук, да я позиционираме. Защото по принцип, аз и друг път съм го казал, аз съм противник на това определени емоции да се натурализират изцяло. Противник съм на това въоръжени с някакъв обективистки речник на, разбира се, естествените науки. Ние да знаем какво е страха, какво е любовта, какво е гнева и така нататък. И да говорим за тези човешки неща, дълбоко, или как Ниче би казал, човешки, твърде човешки неща, с някакъв изцяло обективистки дискурс. Затова по-скоро аз стоя на позицията на това, че в случая става дума за исторически феномени. И използвам тази възможност да презентирам или позиционирам продуктово една наистина великолепна книга. Книга, към която ще и прочета след малко, но книга, към която се връщам изключително често. Това е книгата на Жан Делюмо, един голям френски историк, специализирал се в полето, да кажем, на история на менталитетите или история на емоциите, която се казва Страха в западния свят. Подзаглавието е 14-18 век и в контекста на това подзаглавие аз много често съм имал възможност да питам, да кажем, студенти или ученици дори, да кажем, един феномен като гонението на вещиците, инквизицията. С коя епоха вие свързвате този феномен? И
почти неизменно отговорът, който съм получавал, е било със средновековието. Защото, разбира се, представата ни за средновековието е, че то е тъмно, диво, необразовано, че всички се страхуват от всичко, че нали, дявола е навсякъде и така нататък. Това са някакви прости хора. А ние, това е, впрочем, ренесансов предръсък, ренесансова идеология. Нали? След ренесанса изведнъж всички се обливат в светлина и хората престават да се страхуват и така нататък. И така нататък. Всъщност, както ни показва Делюмо в тази книга, големият страх е феномен на модерността. Той е свързан с ужасяващото чувство за нестабилност в социалните, икономически и политически отношения, което завладява Европа след 16 век. И все по-прогресивно пуска своите корени в европейската менталност. Това е голямото време на чумните епидемии, на инфлацията и на икономическата криза. Ето Стоян даже стана, когато заговори за такива сериозни неща. Процесите, на процесите срещу вещиците, включително салемските процеси. И това е свързано с нещо, което ние често забравяме, сякаш и с което бих искал да отговоря на твоята податка, която преди малко говори за насилието, което сега е така, пък преди е било еди колко си. Средновековният човек има представа за това на къде върви и тази представа е абсолютно неразколебима в неговото съзнание. Той знае, че върви към един свят, който е по-добър от този тук. Той знае, че болките и страданията, които изпитваме в този живот, са само подготовка за нещо, което ни очаква отвъд. Модерният човек, особено след 17 век, след 30 годишната война, след религиозните войни и така нататък, тотално бива лишен и опериран от този хоризонт на надеждата и на очакването. Вместо това, онова, което той посреща като своя непосредствена актуалност и като проект за бъдещето, е войни, бедствия, катастрофи, катаклизми и едно постоянно очакване на края, това всичко да се приключи. И а в това очакване смисъл, е вследствие на информация ли? Това очакване е вследствие на динамиката на времето, вследствие на социалните отношения, вследствие на развитието на икономиката и така нататък. Но само сега ще завърши и после ще прочета нещичко, но да кажа какво ни казва Делюмо. Той тръгва от психологически, бих казал, основания и казва, вижте, ясно е напрежението между тревожност и страх. Начина, по който не само отделният човек се бори със своята тревога, но и обществата в Запад между 14 и 18 век се борят с тревогата, е да я превърнат в страх. Защото, както и Стоян каза, страхът е казус, страхът е възможност, но възможност не е в облечения киркегориански смисъл, а възможност за вземане на решение. Затова Делюмо казва, ние можем да видим една поредица от страхове, които се фабрикуват, така, щото да може подлежащата на тях тревога по някакъв начин да бъде обективирана и като бъде обективирана, ние да можем на нивото на политическото и социалното да се справим с нея. И така изведнъж дълбоки архаични, впрочем това забравихме да кажем, тревогата винаги препраща към някакви много-много архаични страхове. Да бъдеш погълнат, да бъдеш изгубен, да бъдеш изоставен, да бъдеш в пазвата на нощта, в устата на кита като Йона и така нататък и така нататък. Тази тревога изведнъж от 14 век насетне все повече и все повече започва да бъде обективирана в фобични обекти, като например всевъзможни форми на другия. Мухамеданина, мисюлманина, евреина, жената, вещицата, дяволът, разбира се. Това са много централни образи в менталността на страха в западните общества, срещу които западните общества се борят. Те се борят срещу турците, те се борят срещу жените в кавички, те се борят срещу евреите, ограничават ги, убиват ги и така нататък, ги правят погроми. Те се борят срещу дявола с Малеос Малефикарум и с салемските процеси и не само с тях. Тоест, всичко това, както Сиян казва, са казуси, които дават възможност срещу тях да има борба. На църковно равнище, на институционално равнище. Да, разбира се, от днешна гледна точка тази борба е ужасяваща. Тя е свързана с никакво понятие за човешки права и така нататък. Така. Но въпросът е, че тя дава възможност за борба. Е, тук, между другото, ето един така непродуктивен продуктивен страх. Ние изобщо не го говорихме и той е много различен. Страхът от другия.
Со, това е отделен разговор. Аз бих веднага се ограничил да не говоря, но, но страха от другия не ражда винаги, така да се кажа, чудовища. Нали, всъщност страха от другия може да доведе до опит за разбиране. Тоест, този казус може да бъде решен по различни начини. И тук етиката е ключова, но моля ви се да не влизаме в страха от другия. Това е супер важна, много хубава тема. Направо не искам да влизам в нея, толкова е хубава. Нали, особено в края на нашия разговор. Аз обаче, не, преди да прочетеш нещо друго, т.е. ще го паркирам това, страха на другия. Паркираш. Паркирам го е така. Въпросът е друго, да. Това, което каза за нали, този проект, така да се каже, религиозен, който има трансцендентален характер, нали, ние ще умрем, обаче след това идва нещо ново, е свързано с едно нещо, което аз нали, смятам, че точно в края беше, се нарича как? Страшния съд се нарича. Страшният съд. Мета разказ. Не, страшният съд. Ама той пак е такъв. Така той е голям разказ. Така но, нали, страшният съд. Защо е страшен той? Тоест, те имат особен тип много страх. Страхотният съд, това е друго. Страхотният съд не е като страшния. Страшен е човек. Може някой да каже, че страшният съд е страхотен, което би било пълно неразбиране на цялата работа. Но това е съвсем друго нещо. Но страшният съд. Бъборов. Може е единственото страшно нещо, което може да се случи, разбираш? В една нали, точно такава религиозна концепция за страха. Всичко останало е камъчета по пътя, разбираш ли? Смисъл, но цялата ти отговорност изведнъж нали, пада върху тебе именно на страшния съд. Тоест ти тогава отиваш и се изправиш пред себе си и кажеш, ето сега това направих, а кажи сега, какво се случва с мене? Какво заслужавам? Кой съм аз? Какво точно тежа? Нали, къде отивам, какво правите нататък? Е, това е страшният съд. Нали. И това го правиш, когато ти наистина завършил живота си. Нали. Тогава наистина имаш една цялостност. А не всеки момент. Днеска страшният съд, устре страшният. Ами това вече страшничкия съд. Насрочиха нова дата. Да. Заседанието се отложи нали, на делото, друг дел. Няма, е, няма пълен съд. Това е абсолютен страшен съд. Това, което Стоян казва е той изобретение, впрочем, на ранното християнство и на първите отци на църквата. Защото да припомним, непосредствено след разпването на Христос и възкресението, идеята е, която е провъзгласена от самия Христос и оповестена от него, че едва ли не всеки момент ще настъпи страшния съд. Ето, ето, Бог се роди, живя, разпна се, възкръсна и всеки момент ще настъпи страшния съд. Затова давайте да се хващаме, защото света отива по дяволите, всичко свършва. Ей сега, ей сега. А какво се случва? Случва се това, че всъщност постепенно страшният съд не идва. Не първо идва, трябва да е края. Не идва, не идва. Няма. На времената, Второто пришествие не идва. И тогава, и от тогава се поражда това усещане за безпокойство, това усещане за това що какво идва, ще правим, защо не идва, какво се случва, кога ще дойде той. И тогава ранните отци ще кажат, ами всъщност той пада върху плещите на всеки един човек по-отделно, той трябва да гледа себе си, защото само Бог знае кога ще дойде края на времената, но ти трябва да си готов, когато дойде този край на времената, да го посрещнеш. И тогава ляга на плещите отговорността за живота, който ще изживееш. Но преди това, това е страхотен такъв страхотен. Така, възможност, страхотна възможност, нарочно употребих думата, страхотна възможност за раждане на тревога. Защото ето, Бог възкръсна и той ни каза, ама ето след мене, е сега, е сега. Даде обаче не идва. Айде, аз после ще прочета тоест, това. Това, което казваме да нали, с страшния съд е, че нали, това е още един начин, по който инструментализираме съответно страха, така че да го използваме да върши човека неща, които ние искаме. Нали, то, ето го, идва страшния съд, съответно, сега ще пееш какво аз ти казвам. Или, да, факт е, има и такова значение, но има и друго значение. Той го дава на субективно равнище, се дава цел, която може да се изпълни. Например, добрия живот, етиката. Етиката се разгръща, защото когато дойде страшния съд, аз ще застана пред някой, който ще ми иска сметка. Етиката се разгръща, защото има заплаха. Масрафа ще иска награя. Масрафа. Тая думичка, където използвам много път, това е една друга линия на комуникация с любосмежение. Да направим, но, да направим за масрафа. Масрафа тогава трябва задължително. Нали, тоест, наистина някой ще вземе разходите тук, приходите и най-накрая ще дръпне двойното счетоводство. Страшният масраф. Да. Страшният съд не е, как да кажа, то може да се инструментализира, но това е много ниско ниво на работа с страшния съд. Страшният съд абсолютизира. Той не е страшен, защото се страхувам от него, разбираш. А защото той е всичко. Това е след края на няма време, няма бъдеще. Нали, говорихме, че страхът е свързан с бъдеще. Нали, нямаш нищо. След това вечността
Нали, било то с отрицателна или, нали, не скахме, минус или плюс безкрайност. Нали, смисъл, след това е вечността, няма време, няма от кого се страхуваш. Ако, или по-скоро трябва да се страхуваш на анаболи, защото, нали, всъщност това е вечността, това, което следва. Така че това е една ситуация, в която, нали, ти тотално по-различно, нали, как да кажа, даже не бих казал, че е възможно да се я представиш. Но, нали, тя е абсолютна и там, нали, нещата са по различен начин. Те, пак казвам, могат се инструментализират, но според мен те създават един много сериозен такъв център или по-скоро епицентър на страха, който обаче не можеш да поправиш, разбираш ли? В смисъл, страха, след страшния съд, дето се вика, няма възив. Това е една тъпа шега, но въпросът е, че наистина нямаш втори шанс. Ама подготвил ли си я беше или си? Няма... Не, тъпа шега, това съм чувал, може би, някъде. Няма, няма рехабилитационен процес след това. Няма смисъл... нищо, няма нищо. Край. Страшния съд няма възив. Две безкрайности, две безкрайности, съответно там купаеш, правиш неща и следващите три безкрайности, съответно си супер. Еми, не, няма безкрайност. Те не са броят там, броенето свършва. Времето, броенето, всичко свършва. Тоест, разбираш, мисъл, наистина изглежда едно, ето едно понятие, което предполага философия. Затова толкова, защо религията, която толкова не обичаш, нали, всъщност е толкова производителна, макар че имаме обратен ефект, както и Кант обвинява философията, че била слуга, нали, на религията, но религията определено има огромен потенциал за философия. Да? Естествено, и според мен там, нали, точно се виждат, нали, как да кажа, това е архето, нали, на страха, страшния съд. Нали, смисъл, много специфично нещо, което го зарежда. Нали, тези малки страхчета, дето виждаме, всъщност са, нали, просто искри от този огън, който там гори, ама, нали, по такъв начин, че всъщност изпепеля на момента, защото там моменти няма. Нали, смисъл, ето това е сърцето, което, нали, бие с големия пулс, на уния малки сърчица, в които, нали, ние мерим пулса, когато изпитаме оплах. Разбираш, това е голямата роля на религията, която е направила. Остави там, че някой си дал отчет на Масрафа, колко добри и лоши. Нали, тя е концептуализирала едно понятие и го е уплътнила с една трансценденталност, която ти няма как да усетиш, ако не си религиозен. Затова винаги съм ти казвал, че всъщност, когато изключиш тези неща, ти губиш някакво богатство от културата, в която живееш. Защото вътре всъщност са подредени някакви пластове, които ти просто ги изключиш, защото кажеш ми, тя религия е много тъп. Ми, хубаво, тъпа. Ма, тук само, че не казваме, религията е много тъпа. Конкретно християнството е много тъпа. Нали. Хубаво, предавам се. Ами не, дай да четем се. Не, защото това мисля, че... Това, не, това е инструментално. Това е християнството и страшния съд. Така, макар, че го има и в египетските. То религия като погледнеш християнството. В Европа. Няма други. В Европа. Ма, не, ако погледнеш пил един будизъм, те имат съвсем различен подход към страха. Но там, доколко това е религия, е спорно. Аз ще ви върна към историята. Да, върни ми. Сега ще мерим религиите. Трябва да свършваме. Просто... Чакай малко, бе. Страх ме е. Докъде може да стигнем. Трябва да свършваме страха от страшния съд. Чакай. Иди страшния съд на слушателите. Не, аз просто искам да... Аз просто искам да някакси да върна тая идея, че хората се страхуват от различни неща. И всъщност Делюмо ни казва това. Той е историк. Той се занимава с документи и с артефакти на културата. Но нека да не си представят, включително и слушателите и зрителите, че, нали, моят страх, твоя страх и твоя страх като съвременни хора е същия като на хората преди, че страха на един високообразован човек е същия като страха на един нискообразован човек, на една жена е същия като страха на един мъж. Нека да бъдем по-чувствителни към разликите, което обикновено е тема на Стоян. Ето сега, просто като проекта на Делюмо ни казва, че има, най-общо се очертава, две равнища на изследване. Първото приземно, второто на по-голяма обществена и културна височина. Кой се е страхувал от морето в разглеждания период? Всички или почти всички? Ами от турците? Дали селените от Руерк или от Шотландия? Едва ли. Но със сигурност получаващата църква, църква, папата, религиозните органи, Еразъм и Лутър. Колкото до дявола по селата, дълго време той е бил по-малко страшен и по-добродушен от този на проповедниците. Нали, това са домашните духчета, примерно, които знаем от фолклора. Откъдето възниква необходимостта от две отделни и допълващи се проучвания. Първото ще хвърли светлина върху спонтанните страхове, изпитвани от голяма част от населението. Второто върху осмислените страхове.
върхове. Тоест, стъпилите върху разследване на нещастието, водено от изповедниците на общността, сиреч на първо място от църковните служители. От своя страна, спонтанните страхове доста естествено се разпределят в две групи. Едните са по някакъв начин постоянни, свързани с определено техническо равнище и съответния му умствен инструментариум. Страх от морето, от звездите, от предсказанията, от таласъмите и прочие. Другите са почти циклични и се връщат заедно с чумата, глада, повишаването на данъците и преминаването на войската. Постоянните страхове най-често са споделени от хора от всички социални категории. Например, Ронсар изтръпва от котки. Това е цитат. Цикличните страхове поразяват цялото население по време на чума или разстройват само бедните, например при глад. Но по онова време бедните са били твърде многобройни. Значи, страх от звезди. Забележете, страх от бедните. Забележете нивата, на които един исторически анализ може да разрови темата за страха и съответно потенциалното богатство, което този анализ може да ни даде. Което по някакъв начин ни имунизира срещу това да си представяме, че нали, страха винаги и по всяко време, всеки контекст е един и същи така нататък. Не, страха е обагрен по различен начин, страха е многоизмерен, има множество страхове, има множество лица този страх. И това ми се струва, много, много, много важно. Да. Може ли едно последно нещо да кажа? Не. Аз ще го кажа без да ме питате. Аз говорих много, но това е тема, която това се страхувах. Това е тема. Аз знам, че ти се страхуваш и за това ще дам храна за този твой страх. И това е свързано с желанието. Защото аз като аналитично ориентиран човек няма как да не заговоря съвсем за кратко за Лакан, който се противопоставя, не съм много за кратко, който се противопоставя напълно на тази идея, че тревожността всъщност е свързана с липсата на обект. Напротив, много евристичното Лакан, наистина малко, евристичното, е това, че той казва, че всъщност онова, което носи тревогата, е точно обратното. Тя носи присъствието на желанието на някой друг. И тя носи тази абсолютна фасцинираност на субекта, в двойния смисъл думата фасцинация, като световъртеж и като някаква нещо привлекателно, че ние не знаем какво място заемаме в желанието на другия. Винаги съм си мислил, че когато човек се тревожи, това е като че ли някой да те иска. И използвам точно този израз. Някой ме иска, но аз не знам какво той иска да прави с мен. Аз не знам какъв съм по отношение на него. За какво ме иска той. Лакан много настоява на този момент и аз си мисля, че той е особено удачен, когато ние трябва да мислим, да кажем, една епидемия, бих казал в кавички или не в кавички, като паническото разстройство. Знаем, че то е изключително популярно сред млади хора, работещи хора, хора, които по някакъв начин са опленени от механизмите на капиталистическото производство. Ай, така ще го кажа нарочно засилено. Но там, като че ли, винаги е този въпрос: кой ме иска и за какво ме иска? И какво иска да прави с мен? Ако любото иска, ще ти кажа, само едно е. Ами, то е страшно. То е страшно, тъй като самия Любо е. Ето, стои, ме гледа отсреща. Той ли бе? Той е душа човек. Като ходещата в мрака язва. Спомнеш ли си за ходещата в тамата язва, за която говорихме, като ставаше дума за мрака? Цитирахме за мрак, за нощта. За където беше. Там се появи нещо от псалтира, между другото, за ходещата в мрака язва, което е свързано и с Лъвкрафт и с дебнещия страх. Но ето това е идеята, че всъщност дали много е простичко да кажем нещо липсва, няма обект тревожността. Даде обаче думата англас или думата anxiety идва от една латинска дума, която означава теснина. Ангустие означава теснина, проход. Анго означава, че някой те хваща и те души. И всъщност не е ли това тревожността, не е ли това паническата атака? Хора, които изведнъж се събуждат облени в пот и казват, абе, на мен ми се струва, че умирам, нещо ме е хванало за гърлото, хванало ме е за гърлото. Ами именно за тази тревога става дума. И затова Лакан казва, да, защото тук играе желанието на другия. Защото ти не знаеш как да концептуализираш какво той иска от тебе и какво ще прави с тебе. Много, много опростявам тук. Но това ми се струва евристичен ключ за мислене на такива модерни феномени, като паническата атака. Но това е, пак е голямата тема за страха от другия. В смисъл, и другия и страха, да. Не е страха от другия винаги. И голямата, голямата тема за другия. Да. В смисъл, но това е просто, тя е насякъде, но аз през цялото време бягах от тая, но да, това, което казва Валю, е напълно окей. Нищо ни се базикаме с него, но наистина не просто окей. То е много важно, защото даже страха от това
другия да не ни желая също е много опасен страх. Нали, ако... И не е ясно кой обаче е по-страшно. Другия да ни желая или другия да не ни желая. Зависи кой е другия обаче. Но представи си. Ако не знаеш, ама не, ако знаеш какво е другия, това е страх, но ние не знаем кой е другия. Нали? Другия е, както Лакан казва, големия друг. Това е едно такова, което не го знаеш къде е, но ти си в него. И така, да не влизаме подробности, но това минава през множество неизвестни. Множество неизвестни, които желанието се прекарва като през тръби, нали, като през някакви рингове. Нали, някакви рингове. Ти знаеш, Любо, какво минава през ринговете. Никаква идея за какво говориш. Това е желание, това е механизма през ринга на тревогата. Наистина не знам какво е това. И аз се чудя, ама той ги разбира. Има той книга по този въпрос. Да. Така че, айде да спрем до тук. Кога сме цитирали в този подкаст? Да, не в този, но друг. Но както и да, в един коледен епизод. Той не беше на Вокс. В този все още предстои. Но с една дума, другия е ботълнека на нашите желания. На нашия страх. Стояне ти със своите чуждици. Нещо искаш да кажеш по едно време, ама да подминахме темата. Аз за спокойствието исках да кажа нещо. Кажи за спокойствието. Да, бе, за това, което беше казал ти, че това също е една от, как бих казал, рожбите на страха. Защото ти беше казал, че по-продуктивно било спокойствието от страха. Но също страха, както сме... По-скоро питах, нали, дали да, е. Да, но, но то е като смелостта. Нали, даже бих казал, че смелостта е форма на спокойствие даже. То е по-голямото, което произвежда, нали, страха. Тоест, действително, или още хладнокръвието, както се казва, нали, защото има едно сърцебиене, заека, който умира от страх, нали, топти, времето става много по-голямо. Той за 3 секунди изминава толкова тъпане, че едно той вече 2 години оживява толкова бързо живот. Докато хладнокръвието, всичко се успокоява, нали, всичко спира, изпадаш в състояние, в което, нали, все едно времето е спряло, взимаш такива много внимателно обмислени решения, нали, съвсем различно от това сърце, което бие като... И двете неща са продукт на страха обаче. В смисъл, и двете неща по никакъв начин не се конкурират страха. Те се нуждаят от него. И в този смисъл наистина бих казал, че спокойствието е един от най-големите благодати. Та благодат на страха е това. Но наистина е много трудно. Това трябва да се възпита. Даровете на страха. Да, даровете на страха. Нали, може и така сега този епизод, между другото. Доста си говорихме за това всъщност. Така че, наистина за мен спокойствието е нещо изключително ценно като постижение на цивилизацията, в която страха работи. И ако ние можем, нали, наистина това да го управляваме и в политиката, в семейството, нали, смисъл, това е нещо, което аз бих казал много по-пълнокръвно, отколкото дзена в източните изкуства. Нали. Нали, медитация и аз съм, нали, вече out of space, нали, да ли кажа, какво съм. Нали, всъщност точно аналога на това в западна цивилизация, която аз повече обичам със сигурност, тук е Стефан Русунов да ма проща, нали, какъвто и бог да е той, нали, смисъл, спокойствието е нещо, което наистина се заслужава, че сме го произвели през страха си. Нали, много трудно нещо и ми се струва, че много ни липсва. Много ни липсва. Сега в момента медиите, те кредват спокойствие го унищожават, разбираш? Нали, пак през страха бих казал, пак през тревогите, през всичко, но ние нямаме спокойствие. Нали, доверието е нещо, което расте върху спокойствие. Нали, смисъл, това е нещо, което според мен много ни липсва на съвременните общества. Спокойствие. Това е заради скоростта, заради всякакви други теории на конспирация, заради динамиката на технологиите, заради много неща. Ако някой ме пита какво ни отне интернет и хиляди технологии, които ни дараха страшно много, това е една думичка има. Нали, спокойствие. Нали, това спокойствие и аз пак казвам, че то е невъзможно. Но не вечното спокойствие. Това е друго вече. Аз съм напълно съгласен с това, което Стоян каза, и ще добавя от към спокойствието и още една дума да закачим. Думата трезвомислие, която ми се струва важна, защото някак си спомних едно велико място в феноменология на духа на Хегел в началото, където в предговора, прочутия предговор, където Хегел казва, че великият, цитирам по памет, великият дух се познава в това, че той може продължително да стои при смъртта и да я гледа право в очите. Защо? Защото той е надмогнал именно чрез едно движение, което е движението му към абсолютното. За Хегел това движение, разбира се, движението на духа и на мисълта. Затова и аз казах, малко принизявайки го, трезвомислието е онзи път, който може да ни даде спокойствието и онзи път, който може да ни помогне да си подредим живота.
Затова и Стоян е много прав. Само спокойствието, което е спечелено и завоювано от страха, е онова спокойствие, което ще ни даде възможност ние да мислим и да работим. Мисля, че това е перфектната точка, където да даме малко спокойствие на нашите зрители, наклонна черта, слушатели. Ей, винаги така правим, най-накрая. Благодаря, че бяхте с нас и днес, хора. Напомням, важно е да ни вършите обратна връзка за нещата, които правим заедно с тия тук герои на философската клика. Можете да го правите както в нашия Facebook, RatioBG, така и в сайта ни. На RatioBG има формичка, където можете да ни пуснете обратна връзка. И също така може и в нашия Discord сервер, където се случват серия алармиращи неща, както Стоян Ставро знае. Също така, ако решите да ни подкрепите по капиталистически строй, нещо такова каза Валю, нали можете да го направите на racio.bg, наклонена черта, support, там може да ни подкрепите без Patreon, PayPal и прочие други методи. Благодаря, че бяхте с нас и до другия път.